Все в лице продължава с Бисер Манолов и Петър Москов, и двамата от реформаторския блок, за да преминем така пряко към нашата тема. Да кажете все пак отношението ви към така нареченото всеобщо гласуване, за което пледира днес НДСВ, и задължителното гласуване, пък което се така присъедини към платформата на ГЕРБ, изненадващо тук от преди няколко дни. Може би господин Москов да каже какво мисли реформаторите по този въпрос. Това е, защото много интересно. Проследихте ли какъв резултат от нашата анкета? Не знам дали я чухте. Не. 2000 човека, близо 80% казват да на задължителното гласуване. Колкото повече хора гласуват, толкова по-добре. Толкова по-малка е възможността на корпоративния вод, на зависимия вод, на купения вод да значи нещо в избора. Да. От друга страна, изборът трябва да бъде избор осмислен. Ти трябва да знаеш защо отиваш да гласуваш за Димитър Цонев, за господин Манолов, за който си избереш, а не защото след това можеш да бъдеш глобен, ако не си отишъл, или съответно някаква по-мека санкция във връзка с правата ти в социалната сфера, каквито са предложенията, свързани с задължителното гласуване. Това е задължителното гласуване. Тоест, всяко едно обществено-политическо усилие, което може да накара повече хора. Но повтарям осмислено, а не защото иначе ще бъдат санкционирани, защото имат причина да отидат и да пуснат гласа си за някой, който са харесали, е добра идея. И вие имате ли рецепта? Имате ли рецепта за този начин на стимулиране на гласоподаватели? Но не, в никакъв случай. Нямате рецепта? Рецептата е известна откакто свят светува и откакто има политическо. Пари? Тя е... Не. Парите са... Парите не са рецепта за гласуване. Не говоря за купуване на гласуване. Парите са рецепта срещу задължителното гласуване. Личен чар и експертиза, може би. Доверие. Доверие. Някой трябва да събуди доверие от човека и да му даде аргументи, които са и неговите аргументи. Хората избират себеподобните си. Добре, ама това доверие... Да, база някои хора избират Волен Сидоров. Това, да, точно така, ама това доверие... Няма нищо странно в това. Е функция на политиците и на тези, които са в парламента, и тези, които са извън. Питате ме за рецептата, аз казвам, че рецептата е доверие. Всичко друго е опит с технология да предадеш смисъл, което е различна концепция. Добре, днес вие сте говорили за монополите, битката с монополите, една тема, която е много актуална от февруари до сега, но всички мои събеседници, които идват в това студио, казват, че тази битка не се е състояла. А пък вие даже днес твърдите, че това правителство е съюзник с монополите. Какво ви кара да мислите това? Начинът, по който провежда политики, разбира се. Как бих започнал обаче? Бих започнал с начинът, по който това правителство пледира, че прави социална политика. Социална политика не може да се прави, ако държавата провежда някаква форма на интервенция в процеса на ценообразуване. Какво имам предвид? В момента най-актуалните сметки за ток, разбира се. Вече българина няма чувство към болката и каквото и да става с сметките за тока, те му звучат болезнено високи. И нали намалиха цената на тока? За сметка на два какво? Пъти. За сметка на какво? Държавата не трябва да се меси в бизнеса, включително и в енергетиката. А ДКЕВР? Какво правим с ДКЕВР? ДКЕВР... Вие искате енергийна борса, така ли? Така аз ли не искам енергийна борса. По принцип, сметките на тока не могат да паднат с закон. Сметките на тока могат да паднат единствено и само ако са функция първо на наличието на свободен пазар, на свободен енергиен пазар. Има го. Не е свободен, но има енергиен пазар, имаме свръхпроизводство, малко потребление. Бих поспорил. Имаме един монополист НЕК в центъра на събитията. Тоест нямаме. Официално имаме, но де-факто нямаме. Вие ако искате, примерно, да си промените вашия крайен доставчик на електроенергия, това е невъзможно. Не може. Няма как да го направим. Така, второ. Трябва да имаме отворена енергийна система. Европа дава пари, системите, енергийните системи да си взаимодействат. Европа дава пари. И трето, изключително важно е да имаме информиран крайен потребител. Информиран крайен потребител. А ние какво имаме от всички тези неща, които изразните? В момента сметките за ток представляват едно китайско четиво. Нелицеприятно китайско четиво. Между другото, госпожа Кунева като еврокомисар беше предложила въвеждането на един енергийна сметка. 14 европейски държави това го приеха, с изключение на България. Защо? Някой има интерес кашата в ценообразуването да продължава. И кой е този, който има интерес? Правителството не е всеки случай, според мен. Аз бих поспорил по темата. Така ли? Ами за последните 6 месеца, 9 месеца,
имаме три пъти подмяна на управителния съвет на ДКЕВР. Защо? Явно това не е експертно назначение, чисто политическо. Нали така? Ми предполагам, че е така. Явно, че трябва да се води политика, която да е в унисон с намеренията на кабинета, може би. Бих казал следното нещо. По принцип, когато държавата започва да се меси активно в бизнеса, в случая в енергетиката, това е естествената корупционна среда. Но то не започва. Това е от край време си така. Последните 25 години винаги е било така. Нещо, което е, мисля, че е доста интересно. Когато има вмешателство в процеса по ценообразуване, тогава се създават монополи. Частни или държавни монополи. Каква е разликата? Когато имаме частни монополи, тогава имаме прекомерни печалби. Кой е потърпевш? Крайният потребител. Когато имаме държавни монополи, тогава имаме създаване на дефицити. Това са условни държавни дългове. И бих ви дал едно така, една табличка, която... Табличка ли? Много трябва интересно. Да покажете. Да. На къде да е, колеги, на коя камера? Може би... Да, ето тази. Ето, виждате. Вижте сега какво представлява фактически. Ето, видяхме я. Прословутите... Само обяснете тия зелени и червени линии. Те са много интересни. Сега ще ви обясня много. Значи това е едно проучване на Световната банка по поръчка на нашето правителство от миналата година. То показва какво става с дефицитите в енергийната система, в случая НЕК. Според тази прогноза, до края на 2013 година, дефицитът в НЕК е трябвало да бъде 1,2 милиарда лева. Имаме новина. Той вече е 2,3 милиарда. Точно така, отнесе новина. Точно така. И какво казва, ако няма промяна в енергийната система, какво се получи с дефицита в НЕК? До 2030 година прогнозата е за дефицит в размер на 20 милиарда лева. Ето това е значи монопол. Е, добре, тези 20 милиарда, има ли шанс някой някога да ги покрие и с какво и за чия сметка най-вече? Тук дебата е следния. Защото НЕК е търговско дружество. Нали така? Държавно търговско дружество. Да, така е. Еми тогава какъв е изходът? Да го обявим с несъстоятелност ли? Свободния пазар. Свободния пазар. Без НЕК. Не може. Без НЕК. Без БЕХ бих казал. Без БЕХ. Без БЕХ. Защото първо, какво се получава? Първо, правителството анонсира спад в цените на тока, без да е консултирано това нещо с реалния сектор, енергиен сектор. Това се получава в момента. Следствие, да. Имате ли рецепта обаче за излизане от тази криза, да кажем кризата в НЕК? Тези 2 милиарда как биха могли да бъдат изплатени или да бъдат възстановени на НЕК? В енергийната система има ужасно много диспропорции. Те са заложени от погрешното управление на цялата енергийна система. Първо, като такъв, примерно, това е, знаете, че в момента дялова в ценообразуване, това е зелената енергия, нали? Да, която вдига цената обаче. Да, но без нея не може. Как стана самия режим по издаване на лицензии за производство на зелена енергия? Еми, трябва да попитате предишното правителство, където за 6 месеца издадоха лицензии за 10 години напред. Защо? Кой пише правилата на играта? Пише ги държавата. Да. Явно този, който пише правилата на играта, не е бил в час. Какъв е мотива? Това ще го оставя като в твоя. И това не е ли пак създаване на изкуствен монопол? Частен този път от държавата. Създаден от държавата монопол. Виждате ли в това нещо монопол? В това нещо не виждам монопол. Виждам непредсказуемост при съставяне на правилата на играта от страна на държавата. Ама с каква цел? С цел печалба. А кой печели от цялата тази работа? Това е един опит за нагаждане. Това не са политики. Това е опит за нагаждане да изпълним европейските директиви от една страна. От друга страна, разбира се, да вкараме нашите хора в системата. Е, това как се нарича? Същото проучване, само да ви кажа... Господин Москов, да? Това, което си говорим, се нарича корупция. Или аз нещо се нарича абсолютно корупция. Тук валидният въпрос е не кой печели, защото печелят общо взето едни и същи хора в последните много години. Въпросът е кой губи. Губят потребителите, защото накратко това, което господин Манолов казва е следното. Първо, че независим обществен регулатор ДКЕВР, аз имам дума да и от вашата реплика, той не трябва да бъде съобразен с интересите на правителството, с интересите на потребителите. Не е задължително тия неща да съвпадат. И в последните години те въобще не съвпадат. И второ, като говорим за НЕК и за БЕХ, всички ние трябва да си дадем сметка, че хубаво е да имаме нещо на по-евтина цена. Но ако искаме евтин хляб, но вследствие на този евтин хляб фалира хлебарницата, ние няма откъде да си купуваме хляб, същото и с НЕК и БЕХ. Логично. Просто и ясно е. Да. Всеки, който казва нещо различно, е лъжец.
Ако мога само да добавя нещо по темата, да. По принцип, разликата между цените за домакинствата и цените за бизнеса в тока е два пъти. Какво означава това? Тоест, търсейки форма на социален ефект, това не е социална политика, разбира се, щом държавата се меси в процеса на ценообразуване, това не е социална политика, това е вмешателство. Това е чиста проба популизъм. Тоест, на финал, кой плаща сметката? Кой плаща тази намалена сметка в момента? Тя се прехвърля към бизнесът. А по принцип, нашата икономика, тя е най-високо енергоемката в Европа. Това е така. Така е. А ние говорим за подобряване на бизнес климата. Де-факто такова нещо няма. Ако искаш да не правиш социално поносима, справедлива и ефективна икономическа цена на тока, не е въпросът да натискаш един или друг. Въпросът е да промениш начина, по който се формира микса. Микса, това е сместа от различни цени на ток, които крайната цена получаваме ние. В рамките на този микс има изключително количество познати нам играчи на прокуратурата, които продължават и в този момент да бъдат част от хората, които получават пари, защото ние плащаме тези сметки за ток. Ето ви ясното решение. Ясно, с нож трябва да се разреже този проблем. Това не става, защото управленията са зависими от същите тези хора. Нали така? Европа казва следното нещо. Трябва да има пълно разделение между този, който произвежда тока, този, който го транспортира тока, образно казано, и този, който го продава на дребно. Трябва да има пълно разделение. В момента има един каламбур, който реално погледнато е видим в фактурите. Добре, за да завършим тази тема, кое от те последните едно, две или три правителства е работило повече за монополите и в енергетиката и по принцип, по вашата оценка политическа? Имате ли някаква класация? Най-ангажираното с монополи българско правителство последните години. Всички. Е, в еднаква степен ли? В еднаква степен. Това е проблема. Това е проблема, и който реформаторския блок артикулира многократно, ясно и отчетливо. Не трябва да се сменят правителства или мнозинства, трябва да сменят правилата. Трябва да дойде мнозинство, трябва да дойде управление, което да прави нещата по различни правила. Е, кое е това? Не, че няма особено значение кое точно правителство ще изпълнява функцията на законодателна или изпълнителна власт от името на енергийните олигарси. Добре, вие да кажем идвате, влизате в парламента. Защо да кажем? Съмнявате ли? Не, аз се съмнявам, но съмнявам се, не знам кога ще бъдат изборите. Вие знаете ли? Тази година ще има обаче за евроизбори, през май знаем. Не и парламентарни. Кога ще бъдат те? Искрено се надявам, че изборите могат да бъдат 2-1, ако тези не, имат достатъчно разум в главата си. Това вече знаете ли, не е невъзможно да се случи. Не е вече, защото настъпват наистина тежки процеси. Всъщност, ако можем да разделим някакси темите на темата за потребителите и темата как, темата за потребителите, за честното отношение, за ефективните пазарни отношения е свързана с политическа промяна, то да кажем следното. Аз благодаря за поканата. Съм тук да кажа главно две неща. Първото е, че основната политическа цел на реформаторския блок през този политически сезон е да постигне оставката на правителството. Да, това в тази връзка ние ще търсим съюзници навсякъде. Когато от една страна вчера, днес Станишев обяснява, че ще изоре земята, но ще постигне първо място на БСП, това е някаква възможност. За нас целта да постигнеш първо място за БСП е една достойна национална цел, каквато Станишев я вижда. Такива си им целите на хората, такива си им резултатите в управлението. Нашата цел е друга. Нашата цел е не да ровим картичини, както прави Станишев, защото като риеш земята, ровиш картичина. Картичи се занимава с тази работа. Нашата цел е да търсим разширение на здравата земя и да оставим все по-малко място за картиците. Това е първо. Къде е здравата земя в момента обаче? Здравата земя в момента трябва да се гради около принципи. Ние сме казали какви според нас трябва да бъдат политическите цели на нацията. Оставка, краткосрочен мандат на следващото правителство, което да свърши всички тези неща, за които господин Манолов говори, а и няколко други неща в областта на правосъдието, и нови правила, т.е. нова конституция. Ясно и конкретно. Около тези неща ние търсим здрава земя. Търсим общо бъдеще на нацията. И кой до сега другите хора ровят картичини.